Здравейте на всички! Вече мога да ви кажа, че приключихме нашия дълъг работен ден, снимачен. Защото днес заснехме един видеоклип към една прекрасна народна песен. Сега, като една фолк певица, ще отстъпя микрофона на сестра ми, защото смятам, че тя е по-добра като разказвачка. Да. За всички наши зрители на планета фолк, отдавна умувахме каква песен да направим заедно с моята сестра. За всички почитатели на българската народна музика, искахме да е нещо весело, нещо, което да ни паснат гласовете и с което да покажем отново най-красивите кътчета на България. Песента е много стара, попреработихме я малко и двете сме завършили музикално училище, разбираме от музика, нотно-грамотни сме, това е просто да се похвалим. Правихме така песента, бързо я записахме и на този прекрасен и слънчев ден тя ще си има и видео, за да може всички вие да я видите. Моме небено, моме севено, ти първо рибе, сърни ти очи, вишни череши, медна ти уста, тенка ти снага, моме небено, тенка е топола, сърце ми пълниш, моме небено, душа ми бе. Отново вземам аз микрофона, защото се намираме на едно много специално място. Самия клип беше заснет тук. Ние се намираме в село Оселна, даже в момента всъщност се намираме в село Зверино. Те са много близо едно до друго. Едните кадри са тук от Зверино. Намираме се в комплекс Оазис. Благодарим между другото за топлото посрещане и за това, че ни предоставиха да снимаме това прекрасно кътче. А другите кадри, на които ще ни видите в прекрасни народни носии, ще видите в горе в планината, в село Оселна. Между другото, беше много интересно това, че се качихме много екстремно. Направихме няколко курса, качване на техника, на екипа на 1200 метра надморска височина. Всъщност, моят мъж помогна за всичко това. Той беше през цялото време шофьор на екипа. Аз също, даже не знам дали Хари ще ви покаже кадри, как съм облечена с народен сукман и карам едно УТВ. Единствено аз, между другото и момчи, фризьора и както и малката Павла, имахме шанса да се повозим на още по-екстремното УТВ. Общо взето, емоцията е страхотна и хората, когато се изкачвахме, които срещнахме по къщите, бяха много така, беше им много странно да ме видят в носия, гримирана, направена и вътре караща бясно УТВ-то. Беше забавно. В този видеоклип за първи път ще видите заснета и моята дъщеря Паула. Леля и специално донесе една носия от Добрич за нея. Тя просто е много сладка, много добре изглежда в тази носия. И самата тя, като ни видя облечени в началото, когато се приготвихме за снимките, искаше и тя, казваше: о, рокля, искам и аз. И всъщност Леля и беше подготвена, беше и взела такава за нея. И като се качихме, се сещам, че веднага настояваше къде е нейната рокля. Оттам съвсем импровизирано решихме да я снимаме, да я заснемем и нея в видеоклипа. Тя беше много ентусиазирана, радваше се, разбираше, че трябва да поглежда в камерата, разбираше, че я снимат.
И общо заето смятам, че беше така много, за нея беше много интересен деня. Даже бих казала, че е типично за малките деца, когато си лягат след обед, тя това го пропусна и изобщо не е мигнала все още и е много щастлива във вихъра си, има много енергия. Песента, която представяме, се казва «Момен Евено». Много стара, на ритъм 9-16, както ние си го знаем музикантите, джунгурица, и повечето танцори така си го играят. Един много-много модерен ритъм последно време за слушане и за танци на всички млади хора. Аранжимента направи отново Виктор Йорданов, «Кардама». След като направихме тая песен, умишлено я снимаме в този край. Много държахме да заснемем тази песен точно тук, защото много голяма част от моя живот вече преминава тук с моето семейство. Поради тази причина искахме дори да заснемем едни прекрасни деца от Климент Охридски училището тук. Тук е момента да благодаря и на Петя Илиева, която организира всичко това. И успяхме да заснемем тези прекрасни, талантливи деца, на които много благодарим, че се включиха с удоволствие в нашия проект. Вие ни виждате в момента в едни прекрасни рокли, които са дело на София Борисова, на която специално благодарим, защото и тя много бързо реагира и уши специално за нас тези две прекрасни бижута, бих казала. Тази песен е много специална за всички нас, така че решихме да я пуснем на един много хубав празник, а това е именно Петров ден. Всъщност на Петров ден, специално в моето семейство, празнуваме абсолютно всички членове на семейството. Надяваме се този ден да ни донесе късмет и най-вече се надяваме на вас, зрителите и слушателите, много да ви хареса и тя да присъства на всеки един ваш празник. На всички вас, на всички почитатели на народната музика, пожелавам едно прекрасно и весело лято, много пътувания, много веселие и слушане на хубава българска музика. И специално за баба Рада. Защото заради нея главно правиме тая песен. Дей ги ди лудо, лудо и младо, младо и зелено. Те как и иде, що пай да имам.